Здравейте, казвам се Асен Костов и съм кандидат за кмет на район Северен и кандидат за общински съветник. Както знаете, аз, мои съмишленици и жители от квартала, наши съседи, преди 5 години се обединихме и застанахме всички в идеята да спасим зелената площ зад хотел Санкт-Петербург, а тя е 16 декара, в резултат на което ние събрахме 8500 подписа в подкрепа на зелената площ. Принудихме властта да промени общия устройствен план и подробния устройствен план от имот за комплексно застрояване в имот за зеленина, което си е в действителност. Намираме се на булевард Марица Север. Това е централният офис на ГЕРБ, а това е паркинг, който 20 години използваха без да плащат в ущърб на пловдивчани. След нашата намеса и в резултат на това, че ние дахме гласност на този проблем, бариерата беше премахната и сега всеки един пловдивчанин може да ползва тази синя зона. Както знаете, особено голям е проблема с паркирането на автомобилите. И за нас не е честно те да го използват без пари, а ние, обикновените пловдивчани, да плащаме, дори и плащайки няма места за нас. Така че това е една от спечелените каузи, с която особено се гордея. Срещу централния офис на ГЕРБ е премахната възможността да могат да използват безплатно над 20 паркоместа. Ако трябва да ги сметнем по 360 лева, прави 7200 на месец. За годината 80, за 20 години това почти е една детска градина. Ако бъда избран за кмет, мои основни приоритети ще бъдат булевард Марица Север. Ще лобирам и ще настоявам, ще дам всичко от себе си да бъде реновиран, както от другия край на Марица. Ремонт на вътрешно-квартални улици, в смисъл тротоарните настилки, изграждане на нови паркоместа, запазване на зелените площи и изграждане на нови такива, където има възможност. Намираме се пред община Марица. За мен властта трябва да дава пример, а не да използват зелената площ да паркират служебните си автомобили. Това е поредната неспечелена кауза. Незаконният паркинг е заличен и както виждате, зелената площ е възстановена, не по начина и в размера, на който на мен ми се иска, но ако бъде избран за кмет, това ще бъде превърнато в прекрасна зелена площ с необходимото озеленяване. Но поне няма паркирани автомобили и хората могат свободно да се движат по териториите, без да се притесняват, че ще бъдат сгазени от някой нагъл кмет или заместник кмет. Поредната спечелена кауза. На пръв поглед е много дребно, много малко, с много малко средства, но това е уважение към хората. Тук майките, деца, възрастни хора вечерно време могат да пресичат спокойно, без широка тъмница. Сега свети като ден. Виждате осветителните тела. Благодарение на нашата инициатива предурихме заместник кмета да изгради за много къс период осветление под моста. Благодарение на Сдружение Спаси Пловдив е направена тази пешеходна пътека, осветена е по европейски вид. Също така, както знаете, по водния проект всички улици вътрешно-квартални в близост бяха реновирани, но главната такава Сава Моткуров остана. Така че ако бъда избран за кмет, това ще ми е също основен приоритет. Искам тази улица да бъде асфалтирана, реновирана и създадени и направени джобове, където могат да паркират свободно хората, без да се навират в оградата на училището и детската градина. Ще направим всичко възможно да бъдат осигурени паркоместа, но и да бъде създадена такава среда, подходяща за училище, за детски градини, които са в близост. Здравейте, намираме се в квартал Шикера в район Северен. Виждате тази мръстия, за какво става въпрос, те хора изнемогват. Ако бъда избран за кмет, този проблем ще бъде решен. Това също е един от основните им приоритети. Властта обещава на тези хора, 30 години нищо не се случва. За мен има решение, съвсем просто елементарно да се ангажирам това безобразие да не се случва. Намираме се пред улица Ручи. Благодарение на нас и на будните жители в квартала, тази зелена площ не е застроена. Открихме редица пороци в строителните книжа, въз основа на което заведахме дело в административния съд и на първа инстанция делото е спечелено, трябва да бъде потвърдено от Върховния административен съд и този имот няма да бъде застроен. Надявам се да остане зелена площ и да се стартира също процедура по отчуждаване или придобиване. За това междублоково пространство да се остане райско зелено кътче. Ние като гражданска инициатива Спаси Пловдив се явяваме на местните избори през партия Съюз за свободните демократи. Както знаете, ние сме парламентарна република. Единственият начин за явяване на избори е през партия. Но никой от нас не е партиен член. В нашата листа ще видите много уважавани лица, уважавани лекари, уважавани адвокати, хора от малкия и средния бизнес. И ви уверявам, че тези хора ще защитават в пъти по-добре общественият и граждански интерес от сегашните партийни хрантутници. Няма да участваме с никакви сглупки и с никакви разглупки. Единствено ще защитаваме интереса на град Пловдив. Още една кауза на Спаси Пловдив, за която се гордея особено. Благодарение на нас синята зона остана 2 лева, а не 3, както искаше кметът Здравко Димитров. Моите мечти съм си ги постигнал. Искам и ще оставя дира след себе си. Гласувайте с номер 44. Вашето доверие ще бъде оправдано. Ние сме гражданско сдружение, не сме партия, не сме обединени с никой. Свързвани единствено почтеността, лоялността и любовта към Пловдив.